Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа как да си приготвите картофи с лимоново-пиперена подправка, два вида сирена и бекон на газово барбекю. Ако сте пропуснали видеото ми, когато ви показвам как да си приготвите лимоново-пиперената подправка, ето тук горе ще оставя линк към него и може да го изгледате. Продуктите, които ще са ми необходими за рецептата, са 8 картофа, които предварително съм измил и подсушил, бекон, два вида сирена, които се разтапят лесно. Аз използвам мънстър и чедър, лимоново-пиперената подправка, готварско олио и фолио, в което да завия картофите преди да ги сложа да се пекат. Сега ще завия картофите в фолио и ще ги сложа да се пекат, а сирената и беконът ще добавя по-късно, когато станат почти готови. Картофите ще пека на 360 градуса Фаренхайт или 182 градуса Целзий през цялото време. Ще разберете кога са готови, ако ги пробудете и няма никакво съпротивление или достигнат вътрешна температура от 200 градуса Фаренхайт, което е около 93 градуса Целзий. На първия час, след като сложих картофите, ще ги завъртя, за да може да се изпекат равномерно. Картофите са готови и е време да добавя следващите съставки.
Приятели, това е една от любимите ми рецепти и съм сигурен, че ще ви хареса.